Здравейте, приятели! Години наред в България важеше правилото, че ако потребител си плати на търговец по бърз кредит, по ипотечен кредит или на банка по някакъв друг кредит си плати без основание или на последствие отпадна основание се окаже, че договорът е нищожен, потребителят може да си върне платеното без основание или на отпадна основание само 5 години след плащането. Правилото на член 110 от Закона за задълженията и договорите общата давност. Само че в последно време се появиха решения на Съда на Европейския съюз, а България е длъжна да се съобразява с правото на Европейския съюз. Според тези решения давността тече в полза на потребителите, защото потребителите са по-слабата страна, страната, която не е информирана, не извършва търговска дейност и няма как да е запозната, примерно, че един договор е нищожен или има неравноправни клаузи. Решенията, които започнаха да излизат на Съда на Европейския съюз и с които и ВКС явно ще трябва да се съобрази и започва да се съобразява, което е нещо съвсем много тук в България, че давността за потребителя да се иска платеното без основание или на отпаднало основание започва да тече от момента, в който той е научил или е бил длъжен да научи, че дадена клауза е неравноправна или договорът е нищожен. Съдът на Европейския съюз приема, че този момент започва да тече от решението на съда, с което една клауза е обявена за неравноправна или договорът за нищожен. Или пък търговецът трябва да докаже в негова тежест, да докаже, че потребителят е бил длъжен напълно да докаже това нещо с пълно и главно доказване, че потребителят е знаел и е бил длъжен, че плаща по един нищожен договор или неравноправни клаузи, което няма как да стане. Съдът на Европейския съюз е приел, че 5-годишната давност да се иска върнатото без основание или на отпаднало основание започва да тече от момента се приема на решението, което излезе, че договорът е нищожен или има неравноправни клаузи. Това какво означава с прости думи? Ние сме длъжни да се съобразяваме с Съда на Европейския съюз и с европейското право и директива 9313, която в този случай е валидна и трябва да се съобразяваме и с това какви решения се прилагат в Европейския съюз. Всички държави, които са членки на Европейския съюз, трябва да се съобразяват, включително и ние. Това означава, че ако един потребител е сключил договор за някакъв кредит, независимо какъв, примерно през 2018 година, и се е платил двойни и тройни суми и този договор е нищожен или има неравноправни клаузи, българското право и България се е приемало до сега, че давността му изтекла примерно от последната вноска или от сключване на договора, най-често за всяка вноска, че е текла отделно, но че давността примерно изтекла 2023 година, 5 години след теглянето на кредита или след плащането му на последната вноска. Съда на Европейския съюз приема, че това е неравноправно и това е в нарушение на правата на потребителите, защото те може да не са знаели, че договорът е нищожен или има неравноправни клаузи. И съответно Съда на Европейския съюз дава възможност на потребителя и днес, 2025 година, потребителят, научавайки, слушайки примерно тези клипове, научавайки след консултация с адвокат, да заведе дело и давността му да си иска парите, които е надплатил, започва да тече от решението, че договорът е нищожен, което означава, че благодарение на практиката на Съда на Европейския съюз, която сме длъжни да се съобразяваме и с европейското законодателство, което е над българското, каквото и да казват районни съдилища или по-неинформирани, трябва да се съобразяваме, включително и дори да има влязло в сила решение, то вече това решение, ако е имало нищожни неравноправни клаузи, съдът не си е свършил работата да прегледа, това решение подлежи на отмяна и може отново да се разгледа договора, дали има дали е нищожен договор и дали има неравноправни клаузи. Означава, че сега през 2025 година може да се заведе дело
да се обяви един договор за нищожен или клаузи по договора и да се искат пари, които са платени през 2018-2019 година и така нататък, защото Съда на Европейския съюз се произнася в решения, че иначе са нарушени правата на потребителя и трябва да се съобразяваме с практиката, както и с тълкуването на Директива 9313. Това е в полза на потребителите по всякакви договори за бързи кредити, за ипотечни кредити с неравноправни клаузи, нищожни договори, особено тези фирми за бързи кредити и така нататък, дава възможност на потребителите да си търсят и години след това парите, които са платени отгоре по тези неравноправни клаузи, както и възможност да се преразгледат решения, които се твърди, че са влезли в сила, но имало нищожни неравноправни клаузи, да се преразгледат отново, защото съдът не си е свършил работата и не си е спазил задължение, което го има и в Гражданско-процесуалния кодекс, да следи за неравноправни клаузи по договор с потребители. Това е много важно и сега ще започнем, за да видим как ще се случат нещата в съда, да водим дела по стари договори за бързи кредити, които са от 2019 година и да си искаме парите, които са платени над чисто получената сума, защото договорите са нищожни. Но ще се позовем именно на практиката на Съда на Европейския съюз за това, че потребителят сега научава, че тези договори са нищожни и особено след като съда се произнесе, че договор е нищожен, тогава му започва да тече давността, когато това е установено, да си иска парите, които е надплатил над чисто получената сума. Това е една добра новина за много от потребителите, защото правата на фирмите за бързи кредити стават все по-малко и в случай, че желаете, можете да ги осъждате дори по по-стари договори, където сте надплатили вече. Благодаря. За въпроси можете да се обръщате, да пишете или да се обаждате.